Лансираната идея, че всичко това, което се изчиства от ДПС, е съгласувано с господин Доган, не е вярно. Заявявам го най-отговорно, разбира се, след като съм говорил и с него. Пеевски уволнява без знанието на Доган. Точно и ясно. Да, Пеевски в момента се разпорежда с партията като лична фирма и уволнява или отстранява повече хора от Движението за права и свободи, които са близки до господин Доган. ДПС се управлява от Делян Пеевски като еднолична фирма, казвате вие. Не го казвам аз само. Това е вече казано и от почетния ни председател. Има притеснения във всички наши структури за такива еднолични действия. Разбира се, че има и такива областни и общински председатели, които се поддават на натиска и обичат, когато ги погалят по гърба, да бъдат на първа позиция. Заявявам още веднъж, че отношенията между господин Доган и господин Пеевски са в разрив в момента. Прекъсването на принципните действия в ДПС, едноличното управление, притеснява господин Доган. Този спор не е моят спор. Този спор е спор между Делян и нашите избиратели, и нашите структури, и аз вярвам в нашите структури. Те ще намерят съпротивителните сили, така както са намерили през годините. Сега. Убеден съм. Има предложение, мога да кажа директно разпореждане, от почетния председател, парламентарната група на Движението за права и свободи да не подкрепя правителството.